Аз съм Сифоревър и в момента ми лагва като едно. И днес играем Текит. Да, именно Текит. Първо за мода нищо не съм чел и нищо не знам, така че мисля да разбирам пред вас. И ми е спално на много хубаво място с кончета. Даже и тика има. И първата ни работа, естествено, както и в нормалния Майнкрафт, е да съберем малко дърве. Чай всъщност. Който е? Той пак всеки. Охо! Малко ми полагва. С 30 фрейма съм. Даже не малко, ми доста, особено като чупа блокчетата. О, вулкан има тук, е бас якото. Той кой е? Някакъв камък. Той направо изтребил живота тук, ама... Ай, нищо. Тебе... Келеш. Опс. Там... Не, всъщност къде... Ай, там. Two hours later. Добре. О, как ми лагна. Да го поставим. Да се направим един меч. Една брада тук. Тимбърмат да се добавили. Майче има. I think има. Там. Омага. Сел, еми ще преспим там. Басякото ще. Абе, бах ти Тимбър мода, бе. Оле-ле, ябълки. Взимай, бърже. И я си ходим в селото. Ето на всички отново с Сифоревър и сме продължаваме с Текита. Епизода се... Тоест... Леко ми влязаха в стаята и без да искам съм спрял епизода, което е малко кофти. И зад мен виждаме скелет. Скелет, кажи здрасти на YouTube. Ника, мангал. Така, извините ме, малко съм хремав. Оле-ле, как лагна. Така. Айде, фак. Може би не е ще направим една лопата. И една кирка. Че аз ги обърках. Аз на кирка така лопата, пък на лопатата кирка, ама... Пак се извинявам за моята хремавост. И мене не ме рада. Но такъв е живот. Абе! Ебах ти тъпявак. Там имаше... Татуито, таковато. Той зомби майка му стара и чупи въртата. Не можеш чупи, гей. Мри бе, шимано зомби такова. Факов нуп. Ето тук ще...
Ко продажа? 27 хартия за емералд. Той може да е добра оферта. Искам обаче да прескоча до... Кой това е? Ко продаваш? Емералд за ебак. Абе, стига бе, как насича. Ето до тук искам да прескоча. Добре, да влезем вътре. Какво има в честа? Уредихме се с Айрон Кирчук. Само дет ми лагва като едно. Fuck off. Не. Това село не е малко. И доста ми харесва. Може и тук... момче. Оле, тука... Добре, защо ми лагва така? Омага. Явно като отворя вилджерите и лагва. Там има някакво розово дарно. Добре, както и да е. Вилджери, ви не мърдайте. Майко! След малко пшеница се направи малко клебец. Where is the семена? Тук трябва да има моркови. Моркови. Така. Добре, не, ака е доста лага, явно... Ау! Добре, умря. Той зомби на него мама му стара. Бое погата е, бое! Умри. Ес картофи, баси късмета. Бах тякото. Бах тякото. Ева тякото. Не! Фак! Оф! Добре. Спокойно. Добре. Тъпя.
О, леле мале. Леле мале. Хляб, хляб, трябва ми хляб. Добре. Да се хилтър. Леле малеко. Леле. Fuck off. Nope. Fuck off! Еми, добре. Еми, къщата се замина и вилджера. Добре, обаче... Ебе, фак, бе. Добре. Само не мога да разбера. Приближих се до него. Добре, значи бил го. Той не гръмна. Доближих се до него и гръмна. Бах ти кереша. Пълен дебилак. Добре, не е чак толкова зле от къщата. Майко. Абе, айде бе. Бах ти фак офа. Добре, което не трябва да го оставим тук. Да затворим вратата, не че ще ни помогне много да има. Теде. Някой ме е спамил. Какво да оставим тук е? Това може да. Добре. Майко, аз имах 10 лева експириенс. Ти ще имам зомби, майко, стори също мръзна, гледаш. Добре, това не е добре. Въобще не е добре. Хайде. Хайде, не искам да умирам в кладенец за келеш. Бах ти факофа. Умречко, дур. Пък не ме интересува, тъпо зомби, умри, бе. Добре, изгаря слънцето, цял вечер се бия с някакви тъпи мобове. Абе, тука някъде... Але, той сетна еба си ги. Сети са сега. Да светна. Пей, значи. Тук направо. О, даже мурка. Оле, това е мултифункционалната фирма. Абе, факов венуп. Добре, тук беше пшеница. Какво е? Да, там са картофите.
че много. Оле, там нещо. И тук морковите. О, даже още браво. Гъжа. Гъжа. Гледай, баси факов. Умрете, бе. Тъпо зомби. Бе, и ти умре, бе. Бачи каква го. С 20 FPS съм, не знам защо. Добре. Да отим вземем малко камънък. Там в една дупка. Бах ти робека. Добре, може ми го дропнеш. Добре, фот далак. Добре, 20 камъка стигат. Че са схвърлител на един коема. Добре, тези коне кушки правя, баси. Не, тези кокошки ще ги убия. Не с лопатата, с меча, бе. Ама гай. Кокошко тъпа. Добре, взех се яйца. О, яко. Шугар кейн. Бюй, какой ти дърво е. Тук е страхотно място за фармине на камък. Какой ти е, what the fuck? Добре, стои няма стане. Да пробваме с Иран Кирчока. Какой ти е? Някакъв кварц. Някакъв... добре, яко. Ага. О, той май знам какво е. Той май е... Да, купър. Имам купър вече. Чувал съм, че текит е по-трудно отколкото хексът. Защото била са разни машини. Само това единствено знам за текит. Още купър. Едното е... what the fuck. Има ли... Омага, това имаше разлика въобще. Различна е, няма значение. Не взимам кола. Маш... Трябва купастас. Там има горичка. Взема малко дърве.
Това е доста интересно дърво. Какво ли ще е то? Джунгле. Естествено. Ето някак Orange Tangled Leaf. Явим Кинга. Да би малко кръвен. Захрана. Какво? What the fuck? What the fuck? Чай. Първо, ще се вземем купера. Абе, фак бе, какво е това, бе? Ти? Марвел. Да, бе, да, той е... някакъв... То нещо такова. Не знам да... Това е... Чай, да, добре. Явно, че той няма да стане. Торчите. Иде тук. Добре, още купер. Това е добре. Доста добре даже. Ков. Добре, даже я намерихме. Това е добре. Ще имаме за още една Иран кирка. Да. Този клип стана доста дълъг. Тъй, че сега като се върна в селото, мисля приключвам. Ако вече не се стъмнявам, което голям вероятност 5 милиона процента. Добре, може да не се стъмнявам. Добре, имаме време. Докато изтичкаме до там, и сега фъков. Ама как кажеш? То тук има път, аз съм чак копам. Що не? На там джунгля, не ми трябва джунгля. Ще убим още крави. От тук. Бати спида. Какво? Ще да кажа, каква е тази? Готмод. Умре! Умре! Бак тъпата крава спина, бягаше. Умри. Маха ще бяга нещо. Добре. Овце. Добре. Легалце. Овце, легалце. Още едно. Какво е? What the... Добре, чай, не искам да умирам. Абе, бах ти тъпото е. Омага, Добре, хора, когато видите такова нещо, никога не го правете. Извинете за чита. Просто не исках да умирам. Не ме се търсеха айтеми.
Даже се изгубих колко страхотно храната. Абе, бах ти. Когато намерите нещо такова, никога не стъпвайте в него. Бах ти по моята. Ама никога не стъпвайте в него. Магаря. Беги, бе. Си ходим вкъщи. Да, защо да не почне да се стъмва? Бързо в къщите, ето го селото напред. Дай, бързо, бързо! В коя? Какво има тук? Скрай се в по-укрепената къща. Добре. Факов. Слагай торчо, слагай торчо да не се спамват помийки. Не, че няма се спамва, да осветим. Добре, и мисля това да е края на епизода. Дано сте го харесали, въпреки чита, за което пак се извинявам, просто не исках да умре така жалко. Ако я хареса клипа, вдигнете палец нагоре, абонирайте се, коментирайте и очаквайте следващия епизод да е или на Tekkit, или третия епизод в Skullcraft. Зависи. И да, ай!